Здравейте ви, бокс! Аз съм Pepo998 Майнкрафтера и сега снимам Мега Билд, епизод 6, продължението. Епизод 6 ли? Кой епизод беше това? Да, 6. Продължението. Така малко бавно пише. Продължение. Хайде де. Така де. Ами не съм свикнал пиша на английски. Майнкрафт. И какво ще... Къде ходя аз? Значи фермата, спомня се преди как беше. Да, предния епизод забравих ви покажа патките. И сега вече имаме нови неща. Сигурно вече сте видяли тази къща. Да минем пътя като нормални хора. Значи тази къща се спомняте. Опа, лак зоната. И така, тук претеглят камионите. После тези неща се отварят, тук пара жито люцерна, който има там, няма значение. Сега. И това тук е край фермата по американски стандарт. Виждате. Някой трябва ма гледа. Ти ли ма гледаш? Ти ли ма гледаш? Няма то била споко. Не ти ли си умряла ли? Те се умря. Така е, не за хора с слаби сърца да си фермер. Така е, както и да е. Ето тук има склад за люцерна и за жито. Така, тук фермер се качва нагоре. Както и да е. Опа, лак. И както и да е. Продължаваме към следващия епизод, който ще... Изглежда още им се пък станах преди 3 часа. Както и да е. Тук като се пуснат кравите, идват до тук. Дюте, тук е някакъв работник. Ги пуска. Хайде, кравички, марш. Обаче сега пасещето на свинете, на кравите е пълно с свине. И тук си играхме с ни приятеля. Както и да е. И продължаваме за следващия епизод, колкото ви не трябва да виждате. Лак! Мразя лака. Въпреки че в момента е намален. И това е Mega Build епизод 7. Резиденцията. Pepo's Residential. Или там резиденция нещо като постбокс, почтенската кутия, в която мога влезе и човек. Аре. Може ото. Снимам си 2 беседки. И тук още една лак зона. Тук свършва. Значи тук седят караулите. Когато вали, когато е слънчево, тук седят. Това тук има някакви мощни буферни тонколони, такива глупости. Ето зрете.
И така, тук са секретарките на шефа. Ето, бос офис. И тук има някакви картини. Седи тук някакъв човек, тук седи шефа, няма значение. Да, вижте, тон колонки, измисли ги е. Така. Тук е чакалнята. Нещо като кафене в резиденцията. Има си телевизорче, има си съветник, там нещо има. Но както и да е, така, да продължим нататък с архива. Да стабилно ми харесва. Така, история, наука, технологии и тук има някакви документи, т.е. книги, документи. Книги и стари карти. Документи, т.е. книги. Документи сега, още документи и книги. И нещо, което не съм пробвал сега. Някаква резиденция. Въобще не съм гледал картата за сега. Опата ставаш сега да покажам, ето компютър. Има си компютър, има всичко. Картини още. И тази е последната стая. Това тук е почтенския център, т.е. почтата и информационния център. Ето тук са почтенски отдел. Има цвете тонклонки. И тук е информационния център. Информация номер 1, номер 2, номер 3, номер 4. Да. Имаме малка чакалня. Ето е тук. И това са огромни. Няма как да не се ги забелязваме. Я видим какво нещо не съм забрал. Това тук е окей. Значи... Да, библиотеката показах, там описан шеф Демек. Мисля, че това е от днешния епизод. Те куполите. Всъщност, тези неща не ги правих сам там, фермите, мермите. Обаче тук селя том, който тя съм го правил. Както и да е. Сега малко работа. Така малко по работа да говоря. Търся хора. Така не съм като Сакадал, не съм като някакви известни разсещите. Боинг, Моинг, Евилсайт. Забравих Спарко и там някакви други тях. Обаче все пак, ако някой иска да снима с мен, нека ми пише на УС или коментар. И следващия епизод на Мегабилд или пък може някой оцеляване да спретнаш е с него. Който пише, няма значение. Ако пишат 2-3 човека, ще трябва да избирам някакви от тяхните клипове или това, което те ще ми покажат. И това е. От мен е Pepo998 Minecraft. Не забравяйте, записвайте се, ако искате да участвате с мен. Довиждане.